Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Борисов, уважаеми... Аз съм поставен в много необичайна ситуация. Обичайно хората им се налага да изнасят такива речи веднъж на 4 години, а ние започнахме да ги изнасяме през 2 месеца. И за да не си омръзваме, защото това е риск за всяка една връзка, когато започваме се виждаме прекалено често, сме принудени да правим две неща. Първо, да виждате все по-много нови хора, различни в нашите листи. Второ, да качваме все повече резултатите, така че да привличаме повече от хората навън. Разбира се, изненадите от днешната ни помагат много, защото има един единствен човек в България, който е способен да се появи навсякъде и да напълни всяка зала, и това е господин Бойко Борисов, който е с нас. Няма зала в града, в която да може да ни се вре всеки път, когато той е тук с нас. И затова се радвам, че и този път не го подведохме, него, а и партията, за това, че всеки от вас, и то в началото на септември, е тук, в понеделник, за да го посрещнем и за да дадем начало на предизборната кампания. Ако на нашите опоненти им се налага да повтарят по три пъти нещо, за да го запомнят, то ние сме тези, които бием по три пъти в Благоевград, за да покажем кои сме. И това, което ще направим този път, е да бием четвърти път с поне 4 депутати. Това се случва обаче не само благодарение на организацията, не само благодарение на всеки от вас, но и на добрата листа, която е тук. Обичайно листите започват да се представят отзад напред, с оглед на това да се даде допълнително внимание към онзи, който е избрал достойната позиция да бъде на 22-ро място. Тук обаче случая не е такъв, защото той е човек, който обичайно е в нашия фокус, човек, който се радва с огромно уважение и лично одобрение в цялата област, господин Стефан Апостолов. От Симитли, човек, който познавате добре, един от най-активните ни депутати, с който се радвам, че можем да работим заедно. По 21-ва позиция, Станислав Стоев, треньор по плуване, един от уважаваните спортисти в Благоевград, на който лично благодаря, че е заедно с нас тук. Създател на шампиони, известен в цяла Европа. На 20-то място, Георги Великов, който е предприемач от Петрич. Ново поколение от гражданската квота, който освен добър предприемач е и прекрасен татко. Човек, на който много държа. Раница Петкова. Човек, който заслужава скоро да бъде обявен за пчелар на годината. Човек, добре известен в земеделските среди. Най-добрия мед в цяла Югозападна България. Божидар Радевски от Петрич. Еколог. Колега, който идва от гражданската квота, на който разчитаме много, за да допринесе към нашия резултат. На 17-то място, Славчо Месов, колега от ТемГерб, от Гоце Делчев. Младежката организация е представена тук, който му благодаря, че за пореден път е с нас и ни помага да стигнем до младите хора в Гоце Делчев и в цялата област. Петранка Щерева, докторант от Югозападен университет, университетски преподавател, огромно одобрение в Юзо, радваща се на голяма подкрепа. Силвия Велчева, педагог, детски учител, отново представител от Петрич, който се радвам, че е с нас. Само, че има нещо, което трябва да знаете. Защото всичко спря. Там, където го оставихме последно и благодарение на господин Борисов с последните му ПМС-та, отново има катастрофа в Кресовско дефиле и половината от хората, които трябваше с нас тук, все още не са дошли заради катастрофата. Поредната, която за съжаление ще остане да лежи на плещите на онези, които спряха с един подпис в строежа на магистрала Струма. Това е истината, да знаете. С времето на самото събитие ще се напълни още повече залата, колегите пътуват и за това част от листата все още не е дошла. Андрей Миладинов, моя даш, доктор, един от най-добрите анестезиолози в София, живее в Сандански. Преди 2 часа беше в операционната зала, днес е тук, за да се бори за вашето доверие. Мариела Весалова,
нашия нов областен общински ръководител в Икурда, представител на смесените региони, прекрасно семейство заедно с Исуф, които ще ни помогнат в Икурда да постигнем желания резултат. Любомир Павлов, Любо Павлов от Гърмен, младежката структура, човек, който би трябвало да се присъедини всеки момент, в момента в който започва да отпушва движението по дефилето. Илия Сидеров, човек, с който много се гордея, директор на училището в Крибу, дългогодишен преподавател. Господин Сидеров, заповядайте с нас, господин директор. Община Сотовча е достойно представена с вас. Мартин Златърски, най-младият член на нашата листа. Скоро ще бъде най-младият фармацевт в Благоевград, студент по фармация пред последна година. Искам да подчертая участието на следващия човек. Румен Галабиров. Той е представител на гражданската квота и известен е в цялата страна като един от водещите икономисти в страната. Благодаря му, че приеде част от най-силната листа в Юго-Запада и една от малкото пълни листи. Защото повечето листи са с по 10-12 човека, ние имаме проблем с това, че не можем да настаним всеки в листата. Искам само да ви кажа нещо. Че е завършил във Вашингтон, само че на него му личи, че е завършил там. Шесто място, Пенци Гърменов, един от основателите на ГЕРБ Благоевград. Изпълняващ възможността кмета на Гоце Делчев в момент на разлоквостете и съм сигурен, че имам потенциала един ден да бъде достоен продължител на това, което започна Краси Герчев. Пети, Сашо Мацурев, Банско. Човека, който единодушно цялата област, последния нормален парламент, беше обявен за най-разпознаваем и активен депутат от Югозападна България. Георги Георгиев от Сандански. Жора е човека, който може да се пребори за още повече доверие от хората в Сандански. Насочвам ви вниманието, само следете резултата в Сандански. Нещо, което ще се гордеем, нямам съмнение. Костадин Стойков, Косио, представител на Петрич, който ще дойде веднага, щом отворят движението, което ще се случи съвсем скоро. Пътуват. За краткото време, в което беше депутат, се доказа като един от разпознаваемите колеги и се бореше за това цялата област да получи повече финансиране и се продължат проекти, които бяха започнати. Второ място. Благоевград, Росица Димитрова. Колега, с който имам честта да работя, благодарение на който имаме резултати в Благоевград и ще постигаме все повече резултати. Човек, който може да се бори за вашето одобрение. Има хора, които ще представя сега, макар в различен ред, който не очакват. Има човек, който освен мой колега и мой съратник. Тодор Гюров от Кресна, превозвач, колега Тина Джия, който разпознавае в целия транспортен бранш. Новия ни общински ръководител в Кресна, човек, който има потенциал да се развива много и съм сигурен, че ти има прекрасен резултат в Кресна. Може би най-популярният адвокат в Гоце Делчев. Познавате кандидата ни от Гоце Делчев, Костадинка Богданова. Заповядай, колега юрист, с прекрасна биография. Това е нашия екип. Ние нито имаме врагове, нито имаме опоненти. Не тръгваме да атакуваме никой. Тръгнали сме за четвърти пореден път да печелим изборите в Благоевград с човек, който показа, че може да дойде от София, бидейки министър, и да стане един от нас, да го приемем за един от нас и да ни поведе листата, всички да го припознаем и да се радваме, че отново е водач на първи мир. Господин Ростен Желязков, заедно с който направихме така, че Благоевград да бъде с най-добрия резултат в цяла България и съм сигурен, че сега ще го направим пак. Победа! Ростен, заповядайте. Здравейте, приятели, многоуважаеми господин Борисов. Благодаря ви за вниманието. Толкова избори през последната година очаквахме да дойдете и да ни вдъхновите. Ето, случи се.
И то в момента, в който всички сме вдъхновени за изборна победа. Помните ли само преди година как се чувствахме, когато правихме поредната предизборна кампания? Не се чувствахме добре. Бяхме без вина виновни. Гледахме хората в очите, но те не искаха да гледат в нашите очи. Гледахме как се зараждат нови тенденции, нови опорки, нови перспективи, как хората започват да живеят с ефемерните очаквания за някаква промяна. Необяснимо след едно успешно управление, един пълен мандат, в който всеки ден беше по-добър от предишния и се очакваше следващия да бъде по-добър от днешния. Така беше управлението до 21 година. Тези избори ще бъдат различни избори. Преди говорихме за смяна на модела, или ни говориха за смяна на модела. Въпросът е на кой модел? Искаха да сменят модела и хората се подуваха за това, че ще очакват нещо по-добро, нещо по-различно, нещо по-справедливо, може би по-благоденстващо. А какво получихме? Ако се гледа социологията и класацията на проблемите, които вълнуват хората, на първо място е благосъстоянието в неговите различни форми. Влошаването на качеството на живот. Икономика, сметки, тягостно усещане, инфлация, стопяване на доходите, социална несигурност. Сега това са проблемите. Вече никой не говори за смяна на модела. Всеки говори за смяна на смяната. Ние влизаме в тези избори, за да спрем това, което доведе до разрухата в нашите ценности. Нашите ценности, които бяха устойчивия живот, благосъстоянието, благоденствието, развитието, развитието на страната. Това, което беше до началото на миналата година. Вие помните как влезнаха нашите опоненти миналата година в надпреварата? Усмихнати, диалогични, ново поколение. Правите ли разлика сега как изглеждат? Как говорят? Как се държат? Какво им погледите? Сега са радикали? Сега говорят нахъсано, настървено? Така си им казали. Така си им казали и си им написали. Те върват по студията, посрещат и повтарят три опорни точки. Вие ще ги чувате непрекъснато. Пенсиите, детските градини, капитан Андреево. Това са опорните точки. Ако искате да поговорим за пенсиите, ние сме подготвили три слайда, защото това е темата, която вълнува голяма част от българското население. За съжаление, от нашето застаряващо население. Сред изтеклите опорки на Продължаваме промяната, кандидатите трябва да повтарят до втръсване как били вдигнали пенсиите. Вие виждате 2017 година колко беше минималната пенсия. Ето това е долу, 188 лева. А виждате в януари 21 година стана 350 лева заедно с COVID добавката. Това е увеличение, което е повече от 100%. За този мандат. А помните ли колко е инфлацията за този 4-годишен период? За целият 4-годишен период инфлацията беше общо 10%. Общо 10%. Колко е в момента номиналното изражение, ако може следващия слайд да погледнем? Ето. Синьото е управлението на ГЕРБ и увеличението на минималната пенсия. Червеното е управлението на промяната и минималната пенсия. Виждате инфлацията в втората колона. Това е инфлацията за 4 години в синьо, а в червено инфлацията за 8 месеца или 1 година. Вижте какъв е реалният ръст на пенсиите. Не номиналният, не пари, а какво може да се купи с тези пари, каква стока, какви услуги. Колко струват парите, не изядени от пенсията? 106%,
ГЕРБ увеличение на пенсиите 15%, но реално увеличение на пенсиите по време на управление на Продължаваме промяната. Не само колоните са красноречиви. Те показват, че тази опорна точка е фалшива, тази опорна точка е лъжа. Но това е типично за това управление. Управление, което дойде, за да налага своите мантри, ще го нареча мантри, защото те се повтарят до втръстване, и да ги налага с милиционерщината, на която бяхме свидетели. Милиционерщината, която не се посвени да арестува, да арестува нашия лидер, да арестува нашите приятели. Не за прегрешения, не за конкретика, а за да сплашат. За да сплашат, защото очевидно това е модела, с който могат да се закрепят на власт. Но естественото развитие в обществото и загубата на доверие, което се случи не за година, случи се за няколко месеца, доведе до ситуацията, в която сме в момента, а тази ситуация е красноречива. Надежди за това, че ГЕРБ ще победи на тези избори, очаквания за това, че ГЕРБ ще се умее да състави правителство или да участва в правителство с експертизата, опита и доверието, с което ще се ползва, и надежди за това, че ще спрем тенденцията за влошаване качеството ни на живот. Има теми, които ние ще поставим. Това са темите, които някои се опитаха да прегърнат, теми, които някои се опитаха да узурпират, като темата за съдебната реформа. Тези теми ще ги поставим ребро и също ще лидираме с тях. Но най-важното е да излезем от спиралата, в която се намираме, от така наречената перфектна буря. Икономическа криза, инфлация, социална криза и да не допуснем най-лошото, политическа криза. Единственият и неотменим гарант за това е лидерството на Бойко Борисов. С него влизаме уверени в тези избори и с неговото лидерство, което някои се опитаха да атакуват като колебливо за това дали ще продължи с нас, той ще продължи с нас. И ние ще продължим с него. Господин Борисов. Първо се извинявам на хората, че докато имаме бедстващи места, ние се занимаваме с партийна работа, но ние сме изпратени младежи, изпратили сме, дали сме средства, помагат, носят и по-добре да не се парадира, както правят другите. Освен това, аз 4:30 се обадих на Розен Желязко, защото разбрах, че имате партийно събрание, то малко по-различно. Така че и мене ме извинете, защото Благоевград град ми било голяма болка. Няма нещо тук да не сме направили. Площади, университети, клубни комплекси, игрища, интернати, спортни. Всички санирани блоки. Особено си го спомням, този квартал посока неработещите тунели в дясно, как се казва. Той беше като гето. Улюпен. Сега се едно нов град. А за Струма Благоевград е все едно Владая, защото толкова е разликата от Владая до центъра и от Благоевград до Владая. Си мислих, че тук не би трябвало чисто партийно да имаме никакъв проблем. Но вие се карате, разправяте се. Много вождове, това е типично за този край. И в един момент вождове много, индианци малко. Само че хората в Благоевград не са ми виновни, не им се сърдиме на тях.
виновни сме си ние явно, че при толкова да правим неща, те ни мразите. Що? Или се оправите, или... Дойдох на партийно събрание. Не да се срещам с обществеността. Още не съм готов да кажа кой е виновен всички вас. Но ще го кажа. И те избори са ви последните, които ще дам да се разберете или ще работите заедно и ще бъдете един и ще ходите да показвате. Илко, кмета, и сега ми е приятел. И ми беше приятел, и ми е приятел. И ако знаех, че ще идвам днеска, щях първо да отидам при него. И той се яви като независим, защото искаше да работи с вас. А дойде при мене, питайте го. Каза, аз съм ви дала само хубаво от теб. И затова и сега, с последните постановления, които дадохме, това, което работят в моят град, е с тези пари. От тогава нищо. Така че, мили мои, стягайте се и доказвайте. А от тези избори по-лесни вие нямате. Защото преди, те, които бяха на 15-20 години, от как са се родили, са чували ГЕРБ и Бойко Борисов. Така беше живота. Нямахме опозиция, нула опозиция и ние се разглезихме, защото като няма опозиция, то това е смисъл на демокрация. Що те паднаха на 6-я месец? Защото яка опозиция. Те се скъсаха да крадат и на 6-я месец ги пенсионирахме. 6 месеца. Най-бързо пенсионирания премиер. На 6-я месец от него се отрежда, че и Слави Трифонов, и Корнелия Нинова е Радев. За 6 месеца. Но понеже така и така има и хора да ги уважиме. Актива трябва да направи всичко възможно. Не само поле. За стотици милиони съоръжения. Такива в Европа може в Швейцария да има. Мостове, тунели, готови. Не работят. Не искат да ги пуснат. Народът се избива. С часове от пашка. Ми служете билбордове да продължиме да спираме строежите. Торете ви двамата там с Сандов и кажете, заради вас е този трафик. Това щеше да е готово. Сега щехме да сме подминали горе си Митли и да сме влезли в Кресна. Да строиме. Пълен за 105 години. И вие ги гледате, тук блогерите ме снимат мене. Там отиваш да снимаш. Трафика и катастрофите. И казва и виновен е Сандо, Кирчо, Ясенчо. Оставихме им всичко. Всичко. Е, сега молят. Ако бях аз, щях да им късам ушите на всичките, но най-малко едната тръба и единия мост щях да го пусна. Трафика вдясно нагоре по стария път, обратно трафика да го вкарам на Струма по новото. Готов! Белокопитово търговище, готов! Да ги пускат. За да забравят хората, че сме ги наприлини. Да пуснете, бе, това са готови съоръжения. Завчера бяха Руса, си избиеме до Търново. Трафик, тирове, трафик, километри. Най-голямата гордост на Киров, че е спрел. А вече изтърбувано, трябваше да строят сега Търново-Руса. Голяма гордост, прели Хемов. Лъга, той е лъга, чували, пари. Къде са, бе? Там направеното стои. Като дойдат да кажат какво да продължим, освен да крадат, какво друго да ви покажат? Добре, ще гласуваме за вас. Кое да продължиме в Благоевград? Като дойдат, попитай ги, кое да продължим? Кой строеш? Кой път? Аз още помня, че там брега от другата страна на Благоевград трябва да се
5 милиона или 5,5, 6 или 8 бега, за да не ви свлече пъти и да ви затвори половината град. Както и да. Обръщам се към партийците, не към вас. Искам да стигне до всеки един човек. Да отидете и да спорите с всеки един човек, който е срещу нас или е подлъган от тях. Между другото, те името ни открадва. Това ми е първият плакат. Генерална промяна. Ето бе. И името ми е открадва. Това е първият плакат на ГЕРБ. Хаджигаев, какъв? Какво да казва? Да. Така. Обръщам се към вас. Не знам, тук можахте ли да... Я да видим какво имате. Пускай, аз си карам, като видя какво пише. Кво е това? Цените на бензин. Ето тук, на блогъра ги показвам. Ето ви, при модела Борисов. Ето го тук. Да, Андрей, показвай ти. Да ми е по-лесно. Ето го модела Борисов. Това е модела Борисов си. Ето го долу цената. 2,07, 2,10. Ето го 5,5-та. 51,4% поскъпва. Не е за пляскан. Искам да кажете на хората, понеже те е по тази схема крадат. Това ще ви покажа. Те са царе на схеми. Ние нямахме такива мислители. Ето е схемата, как става. Тук вкарва руския петрол. През една швейцарска компания. Това сигурно го няма. Ако го има, пусти да им го показвам. Така, това е рафинерията в Бургас. Те работят и шлеме. Вие знаете кой е шлеме тук, особено по Гърмен, надолу са топче. И изнасят всичко, като печалба в Швейцария. Разликата е точно лев. Делян Добрев го смята на лев и 20, но ние сме закръдили на лев, че е по-лесно. На втория го победиме, слагаме мито 1 лев. И на всяка бензиностанция, като си зареждаш, дали нафта или бензин, 100 лева, връщат ти 100 лева. За 100 литра, 100 лева ти връщат. Всеки. Не е избурно по 25 стотинки. Митото връщат на хората на бензиностанция. И понеже аз съм го правил това 12 години. Не ви приказвам, ако ме изберете. Напротив, нашия ужас, ако ни изберете, защото такова щупено нещо много трудно се оправя. Но специално от това 2,20. Това ще е цената. Това можем да го правим. Това дизела. Дизела е същата работа. Ето. 2,9. 3,56. И като, виждате ли, и на двете схеми, като си тръгнах и Кирчо и Асен, почва да пада. Войната ли свършиме? Петрола ли нещо стана? Ето ги, когато фактите говорят, най-лесната ви кампания е тая. Дай нататък. Кво имате? Метан. Метан. Ето го синичкото. 1,35. Ето ги горе. 279% от вашите джобове. Бензин, дизел и метан се вадат директно от вашите джобове. И като сложиш цената на газ, имате ли? За да ви ги нагледа. Вижте колко е лесно, нагледно. Природния газ. Виждате ли колко пише долу? 35-37 при нас. Виждате ли колко пише горе? 837% бъркат у вашите джобове. Парно, топла вода, детски градини, общини, отвсякъде. И защо казваме, че бъркат? Ето ви,
как става бъркане. На блогъра го показвам. Вижда ли си го? Да мога ги пращаш тези работа. Ние сега трябва, понеже ние подценихме лъжците и те така обърнаха общественото мнение, че изкараха нас крадци. И точно българската поговорка крадеца вика, дръжте крадеца. Ето ги. Нашия договор беше директен Булгаргаз с Газпром. Виждаш? С 86 евро. Те лъжат, за да вземат синия избирател, или... И Булгаргаз, вместо директно на Газпром, превежда... Ела тук, ела гледай. Румъния, това е дъщерната фирма на Газпром, паричките отиват след това в Газпром Шварец. Герхард Шрёдер, си чува. Оттам отиват в големия Газпром. Разликата е 28% от вашите джобове отиват в Газпром. Те посредници, не можем да го докажем, разбира се, ма 30% отиват до посредниците. Дали не са натопили тези сладкиши човчиците? Не мога да ги обвина, за разлика от тях, но един ден това ще бъде плод на разследване. И то на финансовото разследване. И за да не каже някой случайно блогър, ма това къде говорите истина. Само преди 5 дена нашия институт, български институт, какво отчете? 4 милиарда 760 милиона лева за 6 месеца са изтекли посока Лукойл Газпром, Руската федерация. И те същите викат, ние сме против Украина, против Русия, ние сме за Украина. Най-успешното правителство за Русия е това правителство. 4 милиарда 760 милиона от вашите джобове. Говоря, разликата е такава. Или... Ето това, където ви го обръснявах на блога. Ето го Булгаргаз, директно при нас с Газпром. Сега Булгаргаз, Румъния, Газпром, Швайц и Газпром, там са пари. Разликата е 28%. 86 евро, 110 евро. Вашите пари в техните добри ръце. Заминете. Така. Дай нататък. Имаме ли друг? По-нагледно е тук, защото иначе само с блогъра си говоря. Кой ги виждам? И за да го докажем това, чакайте. Сутринта. Това ще стигнем до него. Ето ги оригиналните фактури. И затова сутринта Теменушка Петкова мина през едно от ПП-тата, като... Щех да кажа нещо, но тя ще ме се обиди. Но като покимочи го размърташе там, го разтреса. То не мога да кажа нищо. То само вика, ма вие 12 години. Чакай бе, защо 12 години? Гръцка връзка няма от 1300 години. Що само на мен ще миниатура? А преди те, защо не са наприли тогава? Нали? Вие не сте наприли. Добре, а да ги питам. 2020-та година и 2021-та дойдоха тръбите от Азербайджан в Гърция. И що да правя връзка 2009-та бе хората? В момента, в който видяхме, че идват тръбите към Гърция, ние започнахме гръцката връзка. И на 31 декември тя трябваше да бъде готова. Що не я построиха? Не знам. Но това ни пречеше да излъжат. Пак да излъжат. Да отидат да се снимат как отварят кранове. Вика, уф, молекули руски летат по тръбата. Само че отида служба министър Шишко, вика, бе, то 14 нема. Са на 15 сме, опитваме, натискаме. Само и само да кажа, че е той. Ма ние сме проектирали, ние сме финансирали, ние сме я строили половината и сега Радев ще открием. Няма го няма схемата, няма го задачата. Комета. Това е положение. Ето ви Лукойл как става. 3,50 на бензиностанцията,
а тук влиза на 65-80 долара за барел. Най-ефтиният е уралския нефт. Е, там влиза. От Литавско си го вкарва и шлеме, на вас ви го дава 3,50, парите ги изнася там в Литавско. Точка. Законно е, не казвам, че не е законно. По едно левче, 20 от вашето джобчета, всеки, който ти е на бензиностанция. Ако иска. И това с газа, където ви показвах, ето ги фактурите, с които се плащат. И Теменушка сутринта ги показва. Ето ги. И он вика, не! Вие защо биете негри? Бе, не сме били, бе. Пак отиде. Вие 12 години. Бе. Не, бе, вие кажете, защо плащат 30% по-скъпо? Що взимат от българите 30%? Цените на хранителните продукти, какво да ги промотираме? Тук жените пазаруват всеки ден. Ето ви при модела на промяната. Няма хранителна кошница, захар, фасуль, каквото искате. Брашно, олио. А ние сме производител на всичко това. Ето ги цените. Това ви е промяната. И те викат, дай да продължиме. Ми продължете, бе, дигайте им цените, взимайте им парите от джоба, като искате, продължавайте се. Само, че ние и сега не знаем, не искам да съм оптимист. Айде, с бензина, нафтата ще се оправим, стока ще се оправим, защото преди да тръгнем, заредихме Айцко с водо и с свежо ядрено гориво, имаме ток за няколко години. Айцко с водо и дава на 45 лева ток. Те го продават на 1800. Сложиме един таван. Помните, ние им служихме мораториум, добре, че го служихме. Тока, бензина, нафтата и част от хранителните продукти, защото пък ние дотираме земеделието. Когато енергоносителът му е нисък, нещо ми дига хляб. Нали така? Така че ще водим и разговори с тях и поне една част от тези непосилни неща можем да решим. Иначе пари от държавата няма. Заеми, заеми. Те всеки забравиха. Те толкова ви имат за просто. Толкова мислят, че не могат да мислят българи. Ние всяка седмица давахме брифи, че 500 милиона нов кредит, нов заем. Всяка седмица тегляха по 500 милиона. И като си тръгнаха, викат, имаме 1 милиард и 300 излишък. Как ще имаш излишък? Ако имаш излишък, върни заема. Кой от вас тегли заем? За да има лихви, ако има пари. Нали? Поне така аритметика всеки може да си направи. Те не... А те какво правят? Те не разплащат. Болници, строители, на никой, на общини. Не разплащат, задържат парите. Това Дянко го правеше едно време. Когато го фанах за първи път. Е, на края на годината ми показва един излишък. Бре, откъде? А той не връща ДДС-то. Задържи го на фирмите месец и половина, то се натрупа и той вика, гледай колко пари имам. И това така го променихме след това, че в деня, и надявам се и сега да е така, да връщаме веднага ДДС-то на фирмите. Помните ли? Но това явно е някакъв задокеански трик, който го бързо научава. Можем да поправим до някъде счупеното, но да ви кажа честно, и аз не знам как се оправя толкова счупено. След Оресарски беше счупено, ама знаехме, трябва да събереме 3 милиарда и 700 да платиме за КТБ. Знаех, че руснаците са ни осъдили за двата реактора 1,350 милиона лихви. И знаех, че Орешарски беше спрел да плаща на американски централи и там беха към 1,200 милиона. Едните беха 1,200 милиона, другите 1,300 милиона. Ако ги бъркам, извинявам се. Общо 6,700 милиона и знаех, че с влизането ни е дупката. В бюджет. За една година я заравнихме и излязохме на излишък.
Сега с тея над 9 милиарда само декември месец похарчи. И теглат. Глатонен Кучук да казва, че му трябва още 6 милиарда и 300. Преди няколко дена, ако забелязахте, дадоха 800 милиона кредит на Булгаргаз, държавата, на държавното дружество, което тавана е 280 на кевър на цената на газа, те купуват на 320-330. Е, как ще върнете кредит? Ма това са вашите пари. После трябва да се върнат 25-та година. Сирич, ако някой от тях участва в правителство, как ще върнем тези милиарди? Това трябва здраво затягане на колана. Те всички ви обещават, ще дигаме още пенсии. Ма мога да говорите, ние три пъти ще ги дигнем. Три пъти по-големи пенсии. То мога да говориш всичко. Трябва да осигуриш парите. Не е важно кой ги дига, важно е кой ще ги плаща. И как ще организира държавата, за да ги платиме? Те теглят заеми и плащат пенсии. Ама после вие трябва да ги изработите, за да ги върнем. А вие очаквате, все едно лош сън е било, и да се върнем пак, какво си било било? Си строиме си. Ефтинко, 2% инфлация, не 50%. Затова говоря на актива. Ще ходите, ще обикаляте и ще казвате. Няма да лъжите. Това е положението. Промяната ни вкара в тежка катастрофа. И няма управене поне една година, ако народът е консолидирано, като след война. И утре е най-хубият празник. Или един от най-хубите, защото и 24 май хубаво. Съединението. Не се ли обединиме народа като цяло? Да заработиме, да спреме да се занимаваме през... Миналата година са над 500 милиона и сега над 80. С машините ние ще отиваме на 1 милиард за избори. Колкото е струма, ние даваме за избори, бе. Не цениме парите. Това са си нашите пари. И всеки ден излиза някакъв и вика, ние с тея нема, ние с уния нема и тако, до кога ще ни търпат хората? Няма, няма и какво? Пак, още 80 милиона. Това са парите на хората. Благоевград 80 милиона, колкото строят изборите, знаеш колко работи могат да направите за града? Още. Малко разум. И не вървете на война, не вървете на конфронтация. С хората трябва да говорим как заедно народът с работа да излезем от кризата. Няма друг път. Две години няма план за възстановяване. Гърците похарчиха пари, харватите похарчиха пари. Румънците похарчиха пари. Тези още нямаме план. Представете ли си Дончев, Желязков, да не сте ми внесли план в Брюксел? Образно, представяш ли? Две години на хора. Милиарди да влезат във вас в иновации, в технологии, в зелен водород, в IT сектор, зелени енергии. Парите стоят там. Те всеки ден се упражняват с ГЕРБ. И поне все да им по-добра от ленчето, преди да арестуват нея. Айде, мене и ни дойди. Ама все да отиде да арестуват, защото им пречал пиара. Бил по-добър. Сталински методи. Нема го човека, нема го проблема. Решим. Тея неща, сметките, приказки не се затваряш. Говорете за опоненти, говорете поздрави на кмета да му пратите. Кажи му, че дойдох внезапно, е така да ви се накарам и да очаквам да се справите този път добре. И ако чуя тоя зоня да говори, просто до там съм. Това мога да ви кажа.
разбрах, че на поле там е готов моста. Моста стана, а двата тунела и моста, големия, така седат празни. Красави, красиви инженерни съоръжения, за е така да ги показваш на публика. Като минеш за тия кеф, че си от България. Стоят две години е така. Съжалявам. Добре. Еми, затова и хората сме си виновни. Ако те беха при банки, до сега сме затворили три пъти пъта, докато не ги пуснат, не ги пуснат. Тук е кротък народ. Добро намерен. Не е кибритлият. Айде, живи и здрави, че...